Здравейте, хора! Аз съм Михайла и се намирам в Ивайловградският квартал Лъджата. Днес е събота преди сирни заговезни и традиционно в този ден, в този квартал, се провежда кукерски фестивал. В това видео ще ви покажа подготовката на кукерите за фестивала и част от настроението на площада, плюс традиционното ляво хоро, което се играе само тук в България. Я кажи, на колко си години? На 11. И се казваш? Гергана Христова Дончев. Браво. И Гергана, какво? Това ще го облечеш утре? Не, аз ще го облеча тази бъдеща. Така ли? Да. Но и ти ще бъдеш кукер? Да. А за първи път ли ще бъдеш? За втори. Добре, каква е... Защо едно младо дете, момиче иска да, да бъде кукер? Откъде почвате? От тук или утре? От тук тръгвате по къщите? Добре. Утре нямам търпение да те видя. Айде! Нали, турци, когато ги пъдят, българите на насам, и когато се преселват, тук цялата околя е преселница от Малазия. Точно така. Лъджата, Орешино, Свирачи, Пелевун, Железари, много села са. Те и се заселват. Малазианци, да. И традицията си идва оттам. Винаги е кога? Края на февруари, на седми заговедни в съботата преди празника. Точно така. Идеята на кукер ден е да гони злото. Злите духови, болести. Да дойде доброто. Прави се символично заораване. Прави се символично заораване. Бея казва благословията. За здраве, за берекет. Всяка година Бея е един и същия. Не, всяка година се сменя Бея. А как? На какъв принцип? На принципа, сутрата се тръгва сега от нашата къща, обикаляме цяло село. Така. Не се пропуска къща. Няма беден, няма богат. Единствено, когато има починал човек, не да няма една годинача. Цяло село имаш предвид Лъджата село. Точно. И обикаляте, наричате, нали, за здраве, за свисто. Обикаляме, Бея влиза. Колко къщи са? Оф, ами брояхме към 130. Иначе са много повече, но тези, в които са влизат. Които са влизат, да. 130 къщи обикаляте сутринта от 10 до кога приключи? До когато приключи вече един. Да, примерно 3 след обяд или 4. Така. И после излизате на Мегдана? После? Не. Значи то на обяд там се спира, нали вече. Получваме пак тук, в къщата, която е на Бея. Да. Тоест площада е част от обиколката. Да. Да. За всички гости, които са там, да, да се каже и на тях благословия, нали, и така. Да. Приключва се пак тук, откъде сме тръгнали. Има си наредени маси, нали, с ядени пиене там по черка. Да. И има бейска пита, в която вътре има пара. Така. И дава се всеки да се чупи от куперите и на който са падни парчето с парата. А, той е следващата година бей. Той ще ръководи групата. Кой прави питката? Имате ли си човек, който? Тоест жената на Бея прави питката за парата. Бея по принцип трябва да е женен, но да си мен човек. Да. Значи само женените кукери ядат от питката. Не, нали така? Всички ядат. Ами, нали, за да се падне парата на такъв като човек. Като цяло питката се разшупва между всички участници. Той има различни персонажи. Има Бей, Булка и Зет. Да. После? Еми, има конче. Има конче, кончето да си го спомням. Има дяволче. Мечка има, да. Мечка, а, да. Мечка има, точно така. Циганин, циганка. Зуза. Зоза. Зоза. Тя била винаги мъж, доколкото аз имам спомен. Да, те, между другото, всички роли в празника се изпълняват от мъже. Да, независимо дали е женска точно, или мъжка роля. Точно, това е интересното, че нали, мъже се обличат като жени. С кръстени ръце. Казваш, че идва естествено за всеки следващ, нали, всяко следващо поколение също да стане кукер. Така ли е? Да, и затова ще облика и моят син, който е на 2 години и половина. Да може и той да се зареби, нали, да става всяка година. За да продължат традицията, точно, нали така? По този начин запазваме традицията.
Тя се предава от поколение на поколение. Той не се ли плаши? Не. Еми той това е идеята още от малък, като слага да, тези маски. Той няма как да се изплашва, защото вече ги знае. Сабята, давай! Няма се. Ще му обратно. И от тук ми на Стевене. Стефани! Не е дано вчера, бе! Айде, мисля мъжки! Дай, бе, дай да отходим, той е билява. Това твоята маска ли? Да. От какво е изработена? От ярешки кожи. Ярешки кожи? Да, това е ярешки кожи. А ти... Чакай да снимам. Сам ли си я прави? Сам, да. За кой си ярето, оставяваш кожата, обработваш го, оставяш го да се бие и шиеш. И шиеш? Да. Колко време отнема? Един ден играчка. Един ден, за да е в тази... А сушенето колко? Колко се суши? Сушенето зависи от 5-6 дена, трябва хубаво да се суши лятно време, когато се колят яренцата. Какво работиш ти? В един цех. В един цех? Да, оператор на машина. И защо... Защо си кукер? Това не е традицията. Така са ни обичаите. Баща ти, дядо ти, те били ли са кукери? Всички са били. Аха, на колко години си? Всъщност кукерите само мъже ли са? Не, може и жени. А имате ли жени в състава? Да. Имате жени. А колко? Еми, не знам, всеки може да се облече. Жена, дете... Да, но по принцип как сте? Еми, не знам кой ще се облече, кой е решил днес да се облече. А, така ли е? Няма, няма бройка и, да. И няма определени хора, които винаги са. Днес е празника, всеки, който реши, облича се с трето. И идва тук в къщата на Бея. Да, тук ще се направи събранието, тук се тръгва. И от тук тръгват, да. Е, вода, ние от майка, откъде ги скара? На колко години? На 9. А от Ивайлоград не си или от Лъджата? Не, от Лъджа съм, мама е на Ивайлоград. Кой живее тук, баба и дядо ли? Но идвате специално за кукерския празник. Да. Как се казваш?
И тази маска кой я направи? Виж, това е от лисица. Да, и опашката е истинска от лисица. Ето и опашката е истинска от лисица. Оф, турката. Той тук има ушаки. И ушетата ли? Айде сега, ще си я сложиш ли, за да ни покажеш? Аля, ай ти казвам. Бой, бой, аз със пичето казвам. И булката, може ли да ни кажеш как се казваш? Димитър Овчаров се казва. Какво лекуваш, докторе? Всичко! От рак до мерак! Ей, такъв доктор ни трябва! Право някъде. 10 кг. 10 кг, аз те тя, 10-20. Значи 20 кг носиш на себе си. Долу може към 25 сега да има, той рогава кожа. Долу 25. Той е костюм, ти ли го си? Моля? Кой го си костюма? Аз. Ти и сам? Да. Вот, много сусвета, аз съм пушил. Ракета парите от парите полиции. Чулата Господ. Да са пълни хамбари с жито, а зните с злато. А така. Ушарите с тагнята, оборите с телета, а сухарите с пърсета. А така. Да ходим с тази година. Да веде Господ. Булка и ами. Една люлка. Чулата Господ. За салюшка е така. Вие да сте живи и здрави дълги години. Да отгледате лица и внуци и да се радвате на правнуци. Thank you.
платно береш, се нагоре гледаш, душо, сърце мое, Йовано. Това ми беше учителката в детската градина. При нея започна, да. Йована ли се казваш? Да, Иванка и Йована. И песни ми пееш, боже, вече записани там. А, дойда специално. Ами, си да си жива и зла, и бах си да дойде да си зла. Айде! Как сте вие? Ами, като, дивките, добре сме. Иванка, коя? Иванка Лангова. Иванка Лангова. Лангови, значи ви е рода. Имам дъщеря, тя е в Ласко. Учителя си, двамата с мъжа си. Така са женени сега. Да. Няма официална женитба. Не, той това е официалната женитба. Да, тя не е не значи. Не е гаранция, така е. Да. Важното е хората да се обичат. Да, да. Обичат, да. Обичат, да. Жива и здрава да сте. Дай Боже, дай Боже. Колкото толкова. Колкото е уредил Бог, толкова да се радвате на живота. Еми да, колкото ви е уредил да му се радвате. И 100 годишни да е човек, не му се умира. Как се казвате? Майсторското свидетелство видях. Майсторското. Добрина Делчева. Добрина Делчева. Добре. И сте в Ивайлоград ли? Къде? Не, от Хасково. Ателието къде е? Имам братовчери. В едно село. Идвате специално за празника? Да. Еми да се видя с тях. Да, да. А къде... Крепко сме ателието. Едно село между Димитровград и Хасково. Знам го, да. Как може хората да си купят от вашите неща? Имате ли Фейсбук страница, уебсайт? Да, страница Фейсбук. Добър ден! И добре дошли на всички присъстващи. Честит празник, кукери! Хайде, момчета! Керим рикет! На добър късмет! Кошарите с агнета! Оборите стенета! А свинарниците с прасета! Да се пълни дамаджаните с ракия! Бъчвите с вино! Звуците на чановете и тежкия кукерски танц станахме свидетели на ритуала за ораване. Всички са званието заслужили пазители на традицията. Това е най-голямото постижение, което може да даде на нас. За прославата, която правят на нашия прекрасен Ивайловградски край. Искам да обявя пред вас още, че тази награда е придружена с парична награда от премия от 2000 лева. Обещанието да осигурим 15 изцяло нови костюма, мъжки за кукерския състав, както и 50 броя чанове, за да може следващата година на това място още по-силно да звучат хлопките и чановете. Вие го заслужавате и...
Това беше всичко от мен за днес. Ако ви е било полезно това видео, ще се радвам да го харесате. Също да се абонирате за този канал, ако ви е интересна темата за живота на село в Източни Родопи. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.